приятели! Добре дошли обратно в моя канал. Аз съм Росен и днес ще си разгледаме ретроградната Венера, която ще е ретроградна от 2 март до 13 април. Сега, преди да започнем като цяло да разглеждаме как ще влияе на всеки един от зодиакалните знаци, нека първо така да кажем няколко думи за самата ретроградност, тъй като ще използвам видеото да ви обясня малко повече за тези, които всъщност не знаят. Сега, преди една планета да се обърне изцяло ретроградно, т.е. да започне да се движи назад, това е един астрономически, астрологически феномен, който всъщност този път ще окаже влияние върху личните и социалните взаимоотношения. Венера свързваме и с естетиката, с ценностите и финансите. И този процес има няколко ключови фази. Фазите на ретроградност. При всяка една ретроградна планета ние имаме предретроградната сянка, имаме една стационарност, вече същинското ретроградно движение, после имаме пак стационарност и след ретроградната сянка. Така, пред ретроградната сянка, когато Венера премине за първи път през градуса, в който по-късно ще завърши ретроградното си движение. Каква е предретроградната сянка и какво означава всъщност тя? Това е една подготовка за ретроградната фаза. Темите, които се появяват в този период, често се активират или преразглеждат, когато Венера стане ретроградна. Така че предретроградната сянка е периода, може би около 2-3 седмици преди ретроградното, същинското ретроградно движение, т.е. преди 2 март. Така че забележете кои теми ще се активират по това време, какви събития ще има в вашия живот, които са свързани с любовта, свързани с вашата ценностна система, с естетиката, с вашите финанси също. Затова и това ще бъдат теми всъщност, които ще се активират по време на самото ретроградно движение. Може да започнете да усещате някакви промени в взаимоотношенията, вашите ценности, финансовите въпроси по това време. Разбира се, хора и ситуации от миналото могат да започнат да се появяват, така че имайте го предвид. Когато Венера е стационарна, кажем стационарността 2-3 дни, много зависи от скоростта, може и един ден, много зависи от скоростта на самата планета. Това е тя започва всъщност, когато Венера достига градуса, от който ще започне ретроградното си движение. Тогава е стационарна. Тоест, стационарността е спира се видимото движение напред, преди да тръгне назад. Когато имаме стационарност, забавяне и засилване на въпросите, свързани с взаимоотношенията, любовта, красотата, финансите, енергията тогава е много нестабилна, могат да се усещат колебания в решенията също. Това е по-скоро едно подходящо време за осъзнаване на проблемите, които ще се проявят по време на самата ретроградна фаза. И вече имаме същинското ретроградно движение, когато всъщност Венера започне да се движи назад през зодиака. Обикновено това трае 40-43 дни, отново зависи от скоростта и приблизително на всеки 18 месеца имаме ретроградно движение. Венера, когато се обърне в ретроградно движение, обръща вниманието навътре. Тук е нужна много голяма саморефлексия върху взаимоотношенията, ценностите, емоциите. Възможно е да се появят хора от миналото, това са бивши партньори, стари приятелства или като цяло нерешени емоционални въпроси. Препоръчително е да не се правят големи покупки, за да не се започват нови връзки, или пък да не се правят драстични промени във външния вид, особено пластични интервенции, операции, корекции, ботокс и така нататък. Знаем всички какво стана с ботокса и така нататък тук в последно време. Стават такива груби грешки, недопустими. Така че всички корекции просто забранени буквално. Времето е по-скоро за разрешаване на стари проблеми, които излизат на преден план. Сега, когато Венера стане стационарна, когато вече излиза от ретроградното си движение,
Тогава Венера спира ретроградното движение и се подготвя да се върне към нормалния си ход. Това е наистина критична точка. Енергията на Венера тогава ще бъде най-нестабилна. Можем да очакваме някакви неочаквани прозрения или резки промени в решенията, взети по време на ретроградния период. Хубаво време е наистина да обмислите, но не и да прибързвате с действията. И след това следва отново една след ретроградна сянка, която също би могла да продължи 2-3 седмици. А, Когато Венера се движи директно и преминава през градусите, които вече е прекосила в ретроградно си движение. А, и всъщност тя завършва, когато стигне градуса, в който първоначално е станала ретроградна. Сега, а, времето на след ретроградната сянка е свързано с постепенното разрешаване на темите, които са били активни по време на ретроградната фаза. Времето за интеграция, за изясняване на уроците, научени в този период, за кулминацията, т.е. вече тотално да преработим всичко това, което сме взели като информация от периода, да го отработим, преработим и да продължим напред в новото. Това е наистина вече подходящ момент да вземете дългосрочни решения, особено на теми, които са свързани всъщност с любовта, с финансите а, и личните ценности. Сега, самата ретроградна Венера е наистина доста мощна и значима. Оказва едно такова дълбоко влияние върху темите на любовта, взаимоотношенията, ценностите, естетиката, финансите и е период на една интроспекция, разглеждане, преразглеждане по-скоро и много често имаме и кармични уроци в областите, които управлява Венера. Вече казахме кои са областите. Наверное, това са любовта, ценността, етиката и финансите. Така, сега. Венера управлява Телеца. Материалните ценности, стабилността, удоволствията и везните. Социалните връзки, там е вече естетиката и хармонията. Така че тук вече ще бъдат засегнати като цяло за абсолютно всички. Няма как една такава ретроградна планета, тя е лична планета, да не засегне абсолютно всички. Всички ще бъдем под нейното влияние под една или друга форма. Така че любовта, взаимоотношенията, как обичаме, какво ценим в своите партньори, всичко свързано с финансите и материалните ресурси, начина по който си управляваме парите, начина по който привличаме, как работим с тях, с нашите лични пари. Всичко, което е свързано с естетиката, с изкуството, красотата, тук влизат вкусът, модата, хармонията в дизайна и във външния вид, самооценката и личните ценности. Мисля, че това е много, наистина много важно тук, как определяме своята собствена стойност и как определяме стойността и на другите. И сега, какво всъщност се случва, когато Венера стане ретроградна? Имаме интензивни процеси на преоценка на тези сфери, които споменахме. Примерно в любовта, някакви стари взаимоотношения могат да се върнат, бивши партньори често се появяват, примерно за да разрешите някакви стари уроци. Може да има объркване, някаква несигурност или дистанциране в съществуващи връзки като цяло. Неотработените емоции ще изплуват, които и това ще бъде едно такова разкритие всъщност на взаимоотношенията за тези, които имат половинка до себе си. Кармичните връзки могат да се активират, така че имайте предвид. Това са едни такива съдбоносни срещи с хора, с които примерно имате неразрешени уроци от миналите животи. В финансите може да преразгледате финансовите си навици, каква е склонността да спестявате, анализ на минали грешки, свързани с спестявания, с харчения и така нататък, къде отиват вашите пари, колко добре вие се грижите за своите финанси. Хубаво е да не се правят големи покупки или пък някакви инвестиции, защото могат да бъдат неуспешни, като тук са, нали, така, в много лоши случаи възможни и финансовите загуби, особено а, ако човек не е действал по някакъв начин осъзнато. В естетиката и във външния вид, пак го казвам, това е много важно. Не е добър момента за драстичните промени, като пластичните операции,
Дори ако щете и нова прическа или стил, защото в крайна сметка най-малкото, примерно от прическа и стил, резултата няма да отговаря на вашите очаквания. Тук е възможно по-скоро при някой от ретроградната Венера да преосмислите личния вкус и стил и така нататък. Свързваме още с дълбока вътрешна работа върху въпроса, примерно какво наистина има стойност за мен. Защото Венера отговаря точно за това. Преразглеждане на нашите лични граници и начина по който се отнасяме към себе си. Възможно е възможно е чувство на неувереност също или пък преосмислене на външния вид и самочувствието. Така че това всъщност ще бъдат едни такива теми, които ще залегнат сега при ретроградната Венера. Венера ще ни даде и кармични аспекти, които са свързани с любовта и взаимоотношението. Хора от миналото ще се свързват с нас за емоционални и духовни уроци. А, Може да имаме едни такива дълбоки осъзнавания за повтарящи се модели в любовта, примерно някакви токсични отношения, токсични връзки, страх от обвързване, и тези хора, които примерно с избягващия тип стил обвързване и така нататък. Тук ще трябва да се чисти една такава стара карма. Ам, Така че е хубаво като цяло всичко това да можете да го изчистите възможно така безболезнено, тъй като ретроградната Венера не е лоша, няма да ни е чак толкова гадно. Въпросът е да използваме тази енергия конструктивно. Венера става ретроградна всъщност точно в 14 часа и 36 минути българско време. Аз, между другото, когато погледнах в сайтовете, в повечето сайтове видях, че е 2 часа и 36 минути сутринта на втори. Всъщност тогава тя е стационарна, но точно ретроградното движение е в 14 часа и 36 минути, затова така съм ви го и написал, може да го срещате и в 2 часа и 36 минути сутринта обаче. Тя става ретроградна в 10 градус и 50-та минута на знака Овен, като тук силно засегнати ще бъдат кардиналните знаци. Овен, Рак, Везни и Козирог. Естествено, ретроградна Венера, лична планета, тя ще се отрази на абсолютно всички. Така че няма да се разминете общо взето от нея. Сега тя ще транзитира в Овен. Нейната енергия тук се проявява по много интензивен и динамичен начин. Все пак Овена е знак на самата индивидуалност, на импулсивността и на независимостта, докато пък Венера е свързана с любовта, с взаимоотношенията и с ценностите. Тази комбинация води до такъв период на преоценка на личните желания, самочувствието, пък и начина по който подхождаме към самите връзки. Така че тук Венера става много огнена, много смела, много страстна. Тя обича тук предизвикателствата, има тръпка в любовта. Обикновено, възможно е по време на този период да имаме влюбвания, които ще бъдат много бързи, много страстни, но в крайна сметка много бързо ще прегарят, ще изгарят. Тук е много силно изразена личната индивидуалност, борбата за свобода, отстояване на своите граници. А, Едно от негативните неща на Венера в Овен е, че всъщност тя е много директна и понякога доста така груба и няма много така, как да кажа, романтика и финез в нея. Така че всъщност тук ще имаме преоценка на това как изразяваме любовта и привличането си, какво искаме в една връзка и дали сме удовлетворени от настоящата, примерно. Каква е нашата склонност към егоцентризъм и независимост, нашата импулсивност, що се касае всъщност и до финансите. Наистина, нали, отново давам това предупреждение. Този период не е подходящ за нови връзки, за големи покупки или пък промени във външния вид, тъй като енергията на Венера е нестабилна и решенията може да не са дългосрочно удовлетворяващи. Така че общо взето темите, които тук ще се доактивират, най-вече в любовта,
Така че, общо взето, аз повечето неща ви ги нахвърлих. Между другото, Венера, когато е в Овен, тя е много нетърпелива и неконструктивна като цяло. А сега, когато е на ретроградна, това е насочено навътре към нас. Имайте предвид, че така може да сте малко по-нетърпеливи, малко по-избухливи. Имайте предвид, че тук трябва да проявите търпение, да сте абсолютно в един вътрешен мир, въпреки че тя борбата първо ще бъде вътрешна, тъй като ще действа интроспективно. а, Ние ще излиза и на външен план, така че просто се подгответе по някакъв начин, защото ще го има това нещо м- като възможност, като ситуация. А, Какво е хубаво да правите по време на ретроградната Венера? Много е полезна саморефлексията, т.е. това е да размишлявате върху личните си желания и какви са вашите нужди във връзките, като цяло за самите вас, от какво вие не се нуждаете, вашата душа, а, по отношение на финансите и така нататък. Много е полезен период да работите върху вашата самооценка, да може да засилите вашата вътрешна увереност, независимост, да спре за тези хора, които им пука от другите, да изспре да им пука от другите, общо взето. Също, може да анализирате неща от миналото. Какви модели се повтарят, защо се повтарят, какво се случва. Сега наистина периодът е много подходящ за изчистване, така че го използвайте. Финансовите анализи, преоценка на разходите, на спестяванията, на покупките, на инвестициите, абсолютно на всичко. Абсолютно, както казах, подходящ период за вътрешна работа. Така, ами, мисля, че това въведение беше окей, така че да започваме. Овни, за вас Венера е ретроградна във вашия първи дом а, и нейната енергия изключително силно ще се а, проявява в сферата на личната идентичност, вашия външен вид, вашето самочувствие и начина по който човек се представя пред света. А, Това е интензивен период на вътрешното преосмисляне, който всъщност влияе върху любовта, взаимоотношенията, самооценката и дори физически облик, който искате да имате. Така че, всъщност, какви теми ще засегне за овните? Това е дълбоката преоценка на начина по който се възприемате. Тук говорим и външно, и вътрешно. Възможно е някои от овните да имат едно такова усещане за неувереност във външния вид или пък в своята привлекателност. Може да има едни такива съмнения вътрешни относно вашия личен магнетизъм, примерно дали хората ме харесват, дали ги привличате с нещо. И тук наистина може да дойде едно такова желание за промяна във външния вид, но, както казахме, не е препоръчително абсолютно никакви промени в момента. Нищо, тя транзитира точно в първи дом на асцендента, дома на Аза, дома на външния облик, така че моля овните да изчакат да мине ретроградното движение, както и след ретроградната сянка. В любовта може да се очаква завръщане на бивши партньори, особено такива, които са пък били свързани с начина, по който сте изглеждали в миналото. А, Преоценка на вашата независимост и зависимост във връзките. А, Може да осъзнаете, че сте хора, които се отдават прекалено много или пък обратното, че сте много егоцентрични в отношенията си, а, че сте привлечени по-скоро от огнени и така импулсивни, но пък за сметка на това краткотрайни връзки. По първи дом всичко, което е свързано и с себеизразяването. Импулсивното поведение може да отблъсква другите. Защото Венера в Овен тя обича да действа бързо, но тази ретроградност кара човек да се съмнява в това поведение. Възможност е да осъзнаете агресивни или пък натрапчиви модели в комуникацията си с другите. Желание е така да дойде за едно по-директно изразяване на емоциите, но тук има един риск, когато Венера е ретроградна, да се разберат неправилно от околните.
Хубаво е, когато имаме такъв транзит и то точно в първи дом, да преразгледате начина, по който харчите пари, особено що се касае до вашия външен вид и личните ви удоволствия. Тук са възможни наистина финансови грешки, свързани с така импулсивни покупки, особено пък на дрехи, аксесуари, козметика и така нататък. Ам, Периода е по-скоро на финансови уроци, е свързан с личната стойност. И пример ще ви дам, дали пък дам твърде много на другите и без да получавам нищо в замяна. А, Така че имайте предвид, че м- когато тя транзитира тук, може да се чувствате и по-затворени или пък по-несигурни в начина, по който се представяте пред другите. По някакъв начин ретроградната Венера Овни може да разклади тази увереност, тази устойчивост, която има във вас. И тогава, примерно, да дойде един прилив за независимост. Но това ще има и а, но това ще има и, как да кажа, вътрешен конфликт. Защото ако дойде това желание за независимост, искаме да бъдем сами, но пък не искате да се чувствате самотни. И става един такъв, стават едни такива емоционални изблици, защото вие самите няма да можете до някаква степен да разберете самите себе си. В любовта е възможно да имаме раздели или пък временно дистанциране от партньора, за да се разбере наистина кой какво иска в любовта. Завръщането на бившите партньори като урок за учене. И често тези връзки не са за подновяване, а осъзнаване на минали грешки, така че не се подвеждайте като цяло да подновявате връзки. Ако пък случайно започнете някаква нова връзка по време на този транзит, тя може да бъде една идея по-краткотрайна и страстна, но с и така доста нестабилни условия. Възможно е да ви дойде силното желание за промяна във външния вид, във вашата визия, тази прическа, стил, пластични операции, но това изрично не се препоръчва по време на тази ретроградна Венера. Чувството, че нещо не е наред с външния вид, дори ако няма обективна причина, тук е възможно при Овните да имаме и енергийно изтощение, тъй като Овена е знак на действието, но ретроградната Венера реално забавя този процес. Така че може да имаме и липса на енергия при някои от Овните. Ам, Какви са кармичните уроци, които може да очаквате? Ами, може да очаквате урок по самоприемане. Да научите своята истинска стойност на личността, без да търсите това външно одобрение. Да си зададете въпроса дали се повтарят определени грешки във връзките. Имаме една такава възможност да среща с хора от миналото, дори минали животи, които са тук, за да завършат даден урок. Ам, Овен все пак е знак и на лична сила, но ретроградната Венера показва, че прекаления фокус върху аз може да доведе до изолация. Така че тук трябва да имаме един такъв баланс между ам, егоизма и компромиса. Така че имайте предвид всички тези неща, овни. Телци, за вас ретроградната Венера транзитира в вашия 12-ти дом. И когато Венера е в 12-ти дом, нейната енергия се проявява по много един такъв скрит, а, интуитивен, ако искате дори и кармичен начин. 12-ти дом е домът на подсъзнанието, на тайните, на миналите животи, на кармата, на тази жертвоготовност и на нашите скрити връзки. И тази позиция на Венера прави периода емоционално интензивен, като поставя акцент върху тайните любовни отношения, дълбоки емоционални рани, вътрешна самота и духовни уроци в любовта, изолация, като цяло една обща самота. Основните теми, които може да се наблюдават сега по време на този период, завръщане на някаква тайна, стара или пък някаква неосъществена до сега любов. Това примерно може да е човек, който е бил важен в миналото, но поради някакви обстоятелства вие сте се разделили, т.е. това е неизживяно. Тук са възможни по време на ретроградната Венера и тайните любовни афери.
увеличава се възможността да влезете или пък да поддържате скрити или пък забранени връзки. Но имайте предвид, че точно в този период тези отношения могат да носят болка и неяснота. Стигаме до неосъзнатата сфера, когато може да имаме и неосъзнати емоции и носталгия. Човек може да започне да си мисли за някого от миналото, без дори да има видима причина да се ври. Като цяло 12 дом ще ви върне наистина в миналото. Но 12 дом има и едно положително нещо. Разкриване на истините и свързани с любовта. Всички тайни, свързани с минали връзки, могат да излязат наяве, може да не са от най-красивите, да не са от най-готините, но имайте предвид, че това е нужно, за да израстете личностово, да укрепите своя вътрешен център, своите основи. Ам, за тълците е възможно и среща с така наречения, ще го сложа в кавички, съдбовен човек. Може да се появи пък някой, който има важна роля в личната ви еволюция, но връзката може да е изпълнена с предизвикателство. Имайте го предвид, всичко, което се започва като цяло по време на ретроградната Венера е не винаги, но обречено на някакви предизвикателства. Тук може да се осъзнават стари рани, свързани с любовта. Възможно е да се изчистват кърмични дългове, така че сега ретроградността предлага този шанс за освобождение от негативни модели, повтарящи се емоционални сценарии в любовта. Може да имаме едно такова чувство на изолация, може да се затворите надълбоко в себе си, да си кажете, че любовта е недостижима или пък че човек е някакси никой не ви вижда, никой не ви забелязва. Ам, Тук ще направите една преоценка между това, което давате в любовта и защо всъщност някои от вас са нещастни. Дали не давате твърде много, без да получавате нищо. Тук имаме по 12 доми една дълбока вътрешна работа и самоанализ. И периода наистина е подходящ за разбирането на скритите емоционални блокажи и изцеление на сърдечната чакра и като цяло изцеление, пречистване и заравяне. И всъщност въпросът е да продължите напред. По 12 дом имаме и творчество, изкуството, духовността и подсъзнанието, така че този транзит може да доведе и до вдъхновение за писане, за рисуване, музиката също, или като цяло каквито и да било други форми на артистично изразяване. Тук имаме и доста силна емпатия, и интуиция в 12 дом, така че може да усетите силна връзка с енергийните полета, м, може като цяло да много неща могат да дойдат като прозрения. Ам, така. По 12 дом. Неочаквани разходи. Абсолютно се пазете неочаквани разходи, свързани с някакви тайни неща, например загубата на пари за нещо ненадежно или за човек, който не го заслужава. Може да има някакви неясноти по финансови въпроси, възможно е объркване или пък липсва на контрол върху парите, но пък е един добър момент така за благотворителност и за помагане на другите. Това може да ви донесе някаква духовна удовлетвореност. Относно кармата за вас, телци, освобождаването от емоционалните илюзии е много важно. Да научите къде са границите на любовта също, спиране на модели, в които вие се жертвате прекалено, може да си изцелите и любовни рани от миналото или пък минали животи. А, Може да се активират теми, всъщност, които носите подсъзнателно, така че имайте предвид, че доста неща могат да изплуват на повърхността за вас. Близнаци, за вас ретроградната Венера транзитира във вашият 11 дом. Тя ще окаже силно влияние върху а, приятелствата, върху социалните контакти, мечтите, колективни цели, отношенията в груповите ви среди. И този транзит всъщност ще ви потигне към преосмислене на приятелствата, на старите желания и начина, по който всъщност вие се вписвате в обществото.
Наистина тук не са изключени и конфликти, завръщане на стари приятели или пък осъзнаване на някакви токсични и неблагоприятни социални връзки. Сега, какво ще възникне като теми? Може стари приятели могат да се завърнат в живота ви, но с важен урок. Да разберете всъщност дали тази връзка е стойностна или трябва да се пусне. Може да осъзнаете кои приятелства са истински, кои са повърхностни. Възможни са конфликти с приятели, особено ако са свързани с любов или пък някакви финансови въпроси, ако имате с тях. Тук може да имаме и отдалечаване от определени социални групи, които вече не отговарят на вашето развитие. Така че всъщност е много хубав период да изчиствате абсолютно всичко, за което говорим в момента. Напълно възможно е, както при всички, завръщане на стара любов, която е започнала като приятелство, тайни или сложни романтични отношения с приятел, възможно е връзка да е започнала като платонично и примерно да се е развила по съвсем друг начин. Ам, хм, Хубаво е тук да всъщност по 11 дом да осъзнаете, че понякога приятелството и любовта не могат да съществуват едновременно. Хубаво е по 11 дом също да преразгледате своите мечти, своите идеали. Може да имате някаква несигурност относно дългосрочните си цели и желания. Това е напълно нормално по време на този период. Ам, Може да осъзнаете, че сте влагали енергия в неща, които вече не са на вашето ниво. Може да имаме дори някои неочаквани промени в плановете, свързани с бъдещето, т.е. някакви проекти, започнати по-рано, може да се забавят или да променят своята посока, така че имайте го предвид. Тук може да се активират и доста и проблеми с груповите среди, конфликти в екипа, организации или пък в някакви приятелски кръгове. Ам, да преоцените дали принадлежите към някоя дадена общност. Дали се чувствате наистина свързани с нея или просто присъствате. Периода е на осамотени от социалните активности, за да разберете всъщност ам, кои хора наистина са важни за вас и хора, които м- ви дават това, от което имате нужда. От кърмична гледна точка, ретроградната Венера ще издаде теми, свързани с това истинско приятелство. И да разберете всъщност, че това е безусловно. А, да осъзнаете кои приятели са ви са истински и са базирани на една истинска връзка и тези, които са временни. А, да осъзнаете, че любовта не винаги върви ръка за ръка и да балансирате между личните желания и груповите нужди. Да разберете всъщност много добре какво искате от социалните си взаимоотношения. Рачета, здравейте! За вас Венера транзитира във вашия 10-ти дом и ще активира теми, свързани с кариерата, с вашия социален статус, с репутацията, общественото положение, общественото признание. И е време за една преоценка на професионалните връзки, на отношенията, които имате с авторитетните фигури и личния имидж в обществото като цяло. Ще активират теми на дълбоко преосмислене на кариерата. Дали всъщност вие вървите в правилната посока, да преоцените професионалните си взаимоотношения. Тук е напълно възможно да имате някакво напрежение и конфликти с шефовете, колегите или пък вашите бизнес партньори. Възможно е да се завърне някаква стара професионална възможност, предишна работа, ваш стар клиент или проект може да се появят отново и то внезапно. Тук може да имате и някакви проблеми, които са свързани с признанието и оценяването на вашия труд. Може да имате едно такова усещане, че не получавате заслуженото уважение и внимание, но като цяло това са нормални неща, които ще ги изпитате, е възможно да ги изпитате като емоция по време на ретроградното движение и този транзит в 10-ти дом. Минали грешки във вашата кариера могат да се повторят, така че
Хубаво, ако имате някакви публични проекти, да забавите, да ги преосмислите. Например, ако работите по важна професионална инициатива, може да се наложи някаква корекция да направите. Може тук да има и промени върху начина, по който другите ви виждат. Възможно за изграждане на нова стратегия за социален успех и така нататък. Също в сферата на финансите. Забавянето на финансовите въпроси, например отложени плащания, неизпълнени обещания за повишение и така нататък. Може, ако стартирате някакви нови бизнес партньорства, да има някакви неясноти, въпреки че в този период изрично не е подходящо каквото и да било вид партньорство, любовно, бизнес и така нататък да бъде стартирано. М, Може да направите преоценка на отношение на своите шефове, а, конфликти може да си има, може да има завръщане на някакви стари ментори или пък а, възможно е всъщност да има и ам, възобновяване на връзки с хора, които са ви помагали в миналото, хора, които са ви били по някакъв начин гръб. По отношение на по отношение на работата, на кариерата и като цяло на кармата. А, по отношение всъщност на кармата, общо взето, трябва наистина да разберете, че истинския успех изисква баланс между личния и професионалния живот. Не е нужно да жертвате изцяло своето внимание и щастие за кариерата. Просто трябва да разберете, че признанието не винаги идва веднага. Заслужавате това уважение, но наистина за много от раците ще се наложи работа върху своето самочувствие. И всъщност важно нещо е да разберете, че не всяка връзка, професионална връзка е градивна. А, Време е наистина да осъзнаете кои контакти са полезни и кои са токсични за вас. Скъпи лъвове, за вас Венера ще транзитира във вашия девети дом. Така че всичко тук, всичко, което е свързано с философските вярвания, с духовните убеждения, пътуванията, образованието, взаимоотношенията с чужбина, това е един такъв период на преосмислене на житейските възгледи за любовта към знанието и личните стремежи, към всичко, което е свързано и с разширяване на хоризонтите. Хубаво е да преосмислите вашата лична житейска философия. Може примерно да осъзнаете, че убежденията ви вече не отразяват реалността, в която живеете. Всички, които са занимават по някакъв начин с духовност, въпроси относно духовността, религията или пък моралните принципи, които следвате. Може да се завърнете към някакви стари духовни или пък философски учения. Възможно отново да проявявате интерес към идеи, които никога не сте изоставили или пък сте били забавили в времето. А, Тук при някои лъвове може да има стар любовен партньор от чужбина, може да се появи отново. Неочаквани промени в плановете за пътувания. Тук са възможни много забавения, отмени или пък промени в маршрута. Тук е малко като ретроградния Меркурий. А, Може да има и преоценка на връзките с хората от различни култури. Може да разберете, че някои отношения не са толкова значими, за колкото сте ги смятали. Ще активирате темите, които са свързани с образованието. А, Може да се върнете към някаква стара академична цел, например да подновите някакво обучение, да преразгледате стари учебни материали по някаква форма и някаква причина. А, Забавяне или пък преосмислене на образователните планове може да има при някои. Възможно е да имате една такава преоценка на знанията, които сте натрупали. А, Просто да разберете, че някои неща не ви служат, че не е нужно а, не е нужно просто да ги съхранявате. В любовта може да има едно такова чувство на неудовлетвореност, свързано с нуждата от свобода. Може да се чувствате някакси ограничени, тези, които сте във връзка.
Може вече тук да имаме нови възгледи за любовта и взаимоотношенията. Стари емоционални рани, свързани с разстояния, могат да изплуват. Например, пак казвам, партньори, с които сте имали връзка от разстояние, напълно е възможно да се появят. А, а сега, какво е като кармична обремененост за лъвовете? Едното нещо е, че свободата и любовта не се изключват взаимно. Значи, учите се да намирате баланса между личната независимост и връзките с другите. А, не всички вярвания, които сте наследили, са ваши. Време е за освобождаване между другото, от стари мисловни модели. А, истинското разширяване. Трябва наистина просто да разберете, че истинското разширяване на съзнанието идва от опита, а не толкова от академичните знания, както казвам аз. А, така че тук има наистина една голяма преоценка при много от лъвовете. Деви, за вас а, това ретроградно движение ще се осъществява в вашият осми дом. Сега, по осми дом ще бъдат темите за интимността, за финансите, за трансформацията, за кармата или пък за скритите психологически процеси. Това е един от най-интензивните и най-съдбоносни периоди, които наистина може да донесе до дълбоки осъзнавания, едно такова емоционално пречистване и кармични уроци, които са свързани с любовта, с парите и с тази лична сила. Сега, какви теми ще се активират по време на ретроградното движение? Сега тук е много хубаво да преразгледате и да направите една преоценка на любовта и доверието. До каква степен се разкривате пред останалите, пред другите. Може да се активират стари емоционални рани, особено ако в миналото е имало някакво предателство, изневяра или пък емоционална манипулация. Тук може да имаме стар интимен партньор да се върне. Това може да бъде свързано с кърмичен урок, който още не е приключил, така че е напълно възможно. А, какво още? Желание за повече независимост в интимните отношения. Може да осъзнаете, че сте примерно прекалено зависими от някого или че връзката ви вече не ви дава това, от което имате нужда. Естествено, когато имаме и ретроградна Венера, ще бъдат засегнати въпросите с финансите. Тук може да има някакви проблеми с дълговете, с кредити или пък наследства могат да изплуват. Може да има забавени или пък преразглеждане на някакви общи финанси с вашия партньор и така нататък. Може да се върнат някакви стари финансови дългове. Имаме така един голям риск от загуба, ако не сте внимателни. Това е много голямо предупреждение. Ако се доверявате прекалено лесно на другите, особено в някакви бизнес идеи. Също по 8 дом ще имаме една такава трансформация и вътрешна сила. Но тук тази трансформация е психоемоционална и е период, в който може да се сблъскате с свои много дълбоки страхове, но и да намерите нова вътрешна сила, с която да се справите и всъщност да покажете на себе си, че не сте толкова слаби и че можете много. Тук може да има изчистване от токсични връзки. Хората, които са били токсични, и така нататък във вашия живот могат просто да отпаднат от живота ми. Тук е много подходящ момента да работите интроспективно с сенчестите аспекти на вашата личност. Да осъзнаете кои са вашите потиснати желания, страхове, блокажи. И сега е наистина подходящ периода за едно такова дълбоко енергийно изцеление, особено психотерапията, духовната практика, работа с сянката и така нататък. Относно кармата в любовта. Както казах, ще се появи човек, който може да ви накара да преоцените начина, по който обичате и се доверявате.
Тук някои повтарящи се модели на взаимоотношенията стават очевидни, и това наистина този път ще изплува доста така на повърхността и просто ще ви направи впечатление. Примерно, ако се привличате от определен тип партньори, контролиращи, манипулиращи, това наистина вече ще го прозрете и ще го видите. Тук може да има и прекъсване и на кармични връзки. Ако дадена връзка вече не служи за развитието ви, тя може да приключи, нали, сега по 8 дом, по така доста по-драматичен начин. Везни, здравейте за вас! Ретроградността ще бъде във вашият седми дом. И това си е вашия дом, Венера си е тук така или иначе. А, Така че тя ще активира темите, свързани с брачните партньорски взаимоотношения, социалните връзки, договорите и начина, по който привличаме и взаимодействаме с другите. И това е един от най-интензивните и предизвикателни периоди за лични и професионални партньорство, тъй като Венера е тъй като тази ретроградна фаза поставя фокус върху преразглеждането на кармичните уроци и нерешените въпроси от връзките. Така че темите може да имаме една криза или преоценка на романтичните взаимоотношения. Тук е възможно да изпитвате съмнение относно партньора си или пък да осъзнаете, че тази динамика, която имате в вашата връзка е по някакъв начин нездравословна. Тук може да има завръщане всъщност на стар партньор в живота ви. Тук това може да бъде някаква възможност за нов опит или за окончателно приключване на връзката. Въпреки че сега стартирането на новите опити не е много добре, но все пак. Тук може да има с тези, които са в брачни отношения, някакви нерешени проблеми. Някакво напрежение, което е било потиснато, може да се така да излезе. Тук може да имаме за везните и преоценка на любовните нужди и очаквания. Да осъзнаете всъщност дали една връзка ви е изградена върху ваше истинско разбирателство с другия партньор или върху страст и физическо привличане. Не са изключени между другото и конфликтите и напреженията в партньорствата. Неизбежни конфронтации с партньора, спорове, тест на връзката, между другото, може да имате, дали тя има достатъчно здрави основни, за да продължи напред. Така че везни, за съжаление, така, не при всички, но доста връзки, които не са стабилни, ще се разпаднат по време на ретроградния период. Имайте предвид това, че това не е нещо лошо. Да, първоначално така ще изглежда, но това, повярвайте, е за добро. Сега по отношение на деловата част на везните. Забавени или пък проблеми с договори или някакви юридически въпроси. Сега не е подходящо време да подписвате договори. Абсолютно не. Може да имате конфликти с бизнес партньори, може да има различия в мненията, това да доведе до напрежение. Да преоцените съществуващите си съюзи или пък време да осъзнаете дали всъщност това бизнес партньорство, което имате, ви носи това удовлетворение, това, което всъщност искате. Това може да доведе при везните и до промяна, между другото, и на социалния статус, размисли върху това как се възприемате в обществото. Може да искате някакви промени, да промените начин, по който всъщност другите ви виждат. И тук може да се прекратят токсични социални връзки, особено тези, които не ви подкрепят. Хората от миналото ще си продължат да се връщат. Тук е възможно да се върнат не само любови, но и приятели, познати, които отново да влязат във вашия живот. Какви са кармичните неща при ретроградната Венера? Тук аз даже и така мога. Ето с лазерчето, ето е ретроградната Венера, транзитира си в седми дом. Само, че исках тук нещо да погледна. Да. Внимавайте много с действията, наистина. Много е важно да осъзнаете, че любовта не е контрол. Или пък някаква зависимост.
Трябва вече да разберете какво е здравословно партньорство, между другото и напрегнати аспект, който го имаме към Марс, Венера. Така че общо взето да. А, Любовта към себе си също е един ключ към успешните взаимоотношения. Когато се научите да се цените, ще привличате по-здравословни партньори. А, Тук трябва да има вече да се осъществи един баланс между личната независимост и партньорските отношения. Венера в Овен всъщност напомня, че и любовта трябва да има свобода. И е важно и от едната, и от другата страна да го има това нещо. Скорпиончета, за вас шести дом. Шести дом, тук е нещата, които са свързани с работата, с вашето ежедневие, с здравето и с служебните отношения. Тук може да имаме изправене пред необходимостта да преразгледате как управлявате тези области в живота си, както и да се свързвате с хора и как се свързвате всъщност с хората във вашата професионална среда. А, Може да се изправите пред проблеми с партньорствата в работата. Тук възможно неща, които са свързани с здравето също да възникнат или дори стари навици, които трябва да бъдат задължително променени. Сега, преоценка на работните взаимоотношения. Периодът е подходящ да се замислите дали всъщност сте доволни от взаимодействието си с ваши колеги, началници, подчинени. Примерно някакви стари конфликти с колеги могат да изплуват отново, може да се появят стари някакви разногласия, които не са били разрешени в миналото. Тук е хубаво, между другото, да започнете да мислите за един нов подход към работата. Все пак ретроградната Венера в Овен може да подтигне към да поемете инициативата за промени в работата си, в работната си среда или да започнете пък някакъв нов проект, който е свързан с вашите лични интереси. Все пак Овен е кардинален знак, той дава импулса. Така че имайте го това предвид сега. Наистина нови идеи може да има, така че обмисляйте и премисляйте абсолютно всичко, което ви дойде като идея. Записвайте го някъде, за да може всъщност след края на ретроградността да осъществите това, което мислите. Така, тук може да има между другото и промени с здравето. Неща, които са свързани с минали навици, стари здравословни проблеми, за които не сте се погрижили напълно, може да решите, може да се появят отново. Трябва наистина да бъдете внимателни с здравето си, да преразгледате навиците си, така че имайте го това предвид. Може да се почувствате, примерно, някои скорпиони да се почувстват по-мотивирани, да променят своята, примерно, диета или пък физическа активност, да се върнат към някои стари практики. Тук сега е наистина подходящо време да се изчиствате от някакви токсични и вредни навици, които имате. Сега наистина е момента да преразгледате как се грижите за себе си, както физически, така и емоционално. Може да преразгледате всъщност своята ежедневна рутина, може да се замислите дали пък начинът, по който управлявате деня си е ефективен и дали има области, които се нуждаят от промяна. Промяна също и в работните процеси. Самата ретроградна Венера може да насочи вниманието ви към начини за оптимизиране, примерно на ежедневните задачи и процеси. Могат да изплуват стари задължения или пък проекти, които не сте завършили. Може да се наложи да се заемете наистина с нещо, което сте отложили преди време, така че имайте го това предвид. Що се касае до кармична натовареност, може да научите важни уроци относно начина, по който работите с другите и как поставяте някакви здравословни граници. Да разберете всъщност, че истинския успех не е само в професионалните постижения, а и в това как се грижите за себе си. Хубаво е да се погрижите за вашето физическо и емоционално благополучие. Вече го казахме, но наистина много важно.
и да изчистите наистина, да се освободите, да трансформирате старите навици от миналото и да отворите място за едни нови възможности, които да дойдат. Стрелци, за вас Венера, ето я тук, транзитира във вашия пети дом. По пети дом ще бъдат активирани темите с любовта, с творчеството, с личното самоутвърждение, с взаимоотношенията с децата. И този период може да доведе до значителна преоценка в сферата на романтиката, на личните отношения, особено на отношения, по отношение на това как се свързвате с другите и как изразявате чувствата си и какво е вашето разбиране за любовта и като цяло и за забавленията. Ретроградната Венера тук в пети дом поставя акценти върху любовта и тези романтични отношения и връзки, които може да бъдат подложени на анализ. Възможно е, примерно, да се замислите дали настоящите ви отношения са изпълнени с искрена страст и ако не, дали не трябва да бъдат по някакъв начин променени. Възможно е тук да срещнете бивша любов, бивша любовен интерес или пък да получите възможност за ново начало с тях. А, м, и аз бих казал да си помислите дали в този период е особено важно да имате нова любов и всъщност да обмислите дали миналото има какво ново да ви предложи. Сега ретроградната Венера ще даде и чувство за несигурност, така че е възможно да се почувствате колебливи в романтичните отношения, да съмнявате в истинността на чувствата си или на чувствата на вашия партньор. Може да имаме преоценка на романтичните ви нужди и желания, да започнете да си задавате въпроси дали вашите желания и очаквания всъщност в любовта са здравословни или пък дали е време да се освободите от старите концепции, които имате, ам, и да се отвори нещо ново. Всичко между другото по пети дом, което е свързано и с творчеството. Ако примерно сте художници, писатели, музиканти или пък се занимавате като цяло с някакъв вид изкуство, това е период, който ще се замислите дали начинът по който се изразяват отразява наистина вашия вътрешен свят. Тук са възможни наистина и много нови вдъхновения. Може да се а, и стари всъщност творчески идеи. Тоест тук може да се върнете към нещо старо, което ви е носило радост, като стари хобита. Ам, м, Това между другото наистина е много подходящ момент всъщност да съживите старите си проекти и да им вдъхнете така нов живот за тези, които са творци, а като цяло и в абсолютно всички сфери. Сега, м- за тези, които имат деца, това може да бъде преразглеждане на отношенията ви към вашите деца. Тук може да се наложи да преосмислите ролята си в тяхното възпитание или пък начините, по които се свързвате с тях. Понякога този транзит може да предизвика връщане към детството или към някакъв стар спомен, който да променя вашите перспективи за напред. Това е един период такъв сега на забавление и намиране на радост. А, ще се чувствате малко по-емоционално активни и склонни да се насладите на живота, но същевременно може да се чувствате и разочаровани, ако примерно не успеете да намерите удоволствие в нещата, които обикновено обичате. А, Може да изпитате нужда да се забавлявате много интензивно, да бъдете импулсивни в избора си за развлечение или пък да започнете нови хобита, а, които бързо и да ви омръзнат всъщност. Така че имайте го това предвид. По отношение на кармата, по отношение на кърмичната тежест на пети дом и на Венера, трябва всъщност да осъзнаете, че любовта към себе си е основата на всичките успешни отношения. И този транзит ви всъщност ще ви напомни, че само когато се обичате и приемате себе си, ще може да привлечете партньора и възможностите, които отразяват вашата истинска стойност. Друго, творчеството и изразяване е начин за освобождение, така че
Тук трябва да се научите да използвате вашите вътрешни емоции и стремежи, за да изразявате себе си по автентичен начин, без да се подчинявате на обществените норми и очаквания. Хубаво е да живеете с радост и с забавление, но не забравяйте и дълбочината. Докато, докато е важно наистина се наслаждавате на живота и забавленията, този период наистина ще ви напомни, че вътрешната радост и самочувствие също са важни и трябва да са на едно така високо ниво. Скъпи кози-рози, за вас транзита е в четвърти дом. Активира теми на преоценка на отношения с родителите, защото този период може да доведе, така да кажа, до една ревизия на начина, по който се свързвате със своите родители или с другите членове на вашето семейство. Може да изплуват някакви стари семейни конфликти или пък някакви неразрешени въпроси, които изискват вашето внимание и всъщност това да изчистите всичко, което има в вашето семейство. Тук трябва да се възстанови баланса. М- ако има такива неразрешени конфликти, наистина Венера ще ги скара на повърхността, като което всъщност това ви дава и шанса да ги разрешите или поне да ги разберете по-добре. Сега, ретроградната Венера, тук в четвърти дом, тя търси емоционална сигурност. Възможно е да се замислите дали в момента наистина чувствате емоционална подкрепа във вашия дом, място, където се намирате. Ако сте нещастни в своя дом, този период всъщност изисква промени, които да ви доведат до по-голямо удовлетворение. Тук, по четвърти дом, може да имаме и преразглеждане на дома и жилището, промени в жилището или пък желанието за ново начало. Може да ви се прииска промени в самата домашна среда, като се фокусирате върху това как тя отразява вътрешния ви свят. Трансформация, примерно, на пространството около вас може да стане. Така че имайте го това. Предвид също по четвърти дом, може да имаме ремонт, някакво преустройство и когато Венера е ретроградна, това е а, подходяще за подобряване на домашния уют. Но може да има забавяне и трудности в изпълнението на този проект. Все пак имаме един по-напрегнат аспект с Марс, така че внимавайте и от наранявания всъщност. Така. Може да се почувствате емоционални и уязвими, защото ретроградната Венера може да разкрие ваши емоционални уязвимости, свързани с ваши минали преживявания, които все още ви влияят. Може да започнете, примерно, да разбирате по-добре как вътрешните ви нужди за сигурност и комфорт определят взаимоотношенията с околните. Може да се появят и нереализирани емоционални потребности. А, Може да се замислите дали чувствате, че вашите емоционални нужди са удовлетворени или дали сте склонни да потискате чувствата си в името на другите хора или пък на социалните норми. По отношение на кармата, на кармичния товар, необходимо е, козирози, да се научите да обичате себе си и да давате и на себе си тази емоционална сигурност, която искате и търсите. Защото този транзит напомня, че е важно да се чувствате сигурни и обичани първо от самите себе си, а след това да търсите подкрепа и приемане от другите. Хубаво е да работите с семейството, с семейната динамика, разрешете някакви стари конфликти с семейството, освободете се от минали връзки, които ви държат някакъв емоционален товар. Възстановете тази вътрешна емоционална хармония. Тук може да просто да възстановите емоционалната си основа и всъщност да започнете ново начало в личните си взаимоотношения в домашната среда. Скъпи водолеи, за вас този транзит е във вашият трети дом. И тук ще се активират темите. Преоценка на начина на общуване по трети дом. В този период, примерно, може да се запитате дали начина, по който примерно общувате с хората около вас е ефективен. Може да се почувствате също склонни да възстановите или да промените начина си на комуникация с близки хора.
възможност всъщност да настъпят и проблеми с комуникацията като цяло, защото ретроградната Венера може да предизвика едни такива недоразумения, неясноти или пък съмнения в това как изразявате чувствата си и как те се възприемат от другите. А, Възможно е също да възстановите някакви стари връзки, може да се свържете отново с някакви бивши приятели, съседи или пък познати, с които сте загубили контакт. И ретроградната Венера всъщност може да ви даде този шанс да възстановите стари взаимоотношения, но е важното да се уверите, че се основават а, на истински чувства. По отношение на семейството, тук пак могат да изплуват неразрешени конфликти, особено пак ако имате проблеми с братята и сестрите. Този период може да ви даде шанс да се справите с това или да преразгледате динамиката на вашите отношения. М, Споделяне на емоциите и личните проблеми. Може да се чувствате по-емоционално свързани с близките си и да търсите начин да изразите себе си. И всъщност ретроградната Венера предлага шанс да разберете как тези отношения влияят на вашето емоционално благополучие. Всъщност, може да имаме някакви творчески подходи, може да имаме преосмисляне на пътувания и местата, които посещавате. Ам, Така че общо взето това може да очаквате. По отношение, по отношение на кармичния товар на трети дом, това са уроците за обич и комуникация. Този период всъщност може да ви потикне да научите как да бъдете по-искрени и как да бъдете по-автентични в комуникацията си с другите. Когато се научите да говорите истината от сърце, вие тогава наистина ще бъдете в състояние да изграждате по-здравословни и удовлетворяващи отношения. Хубаво е да разрешите миналите недоразумения, защото трети дом предлага възможност да се справите с тези минали недоразумения или пък някакви неразрешени конфликти, чрез разискване на старите теми може да стигне до ново разбиране или пък за преосмислене на някои отношения а, с тях. Така че много възможности да ви даде трети дом, особено в комуникацията, така че използвайте го. Скъпи риби, за вас този транзит е в втори дом, така че темите ще бъдат свързани с преосмислене на стойността на материалните неща. Тук ретроградната Венера често потиква към въпроси за стойността на материалните ресурси и тяхното значение за нас. Може да започнете а, да се запитате дали наистина цените тези неща и дали те ви носят удовлетворение или сте склонни да се стремите към нещо, което няма дълбока стойност за вас. А, Хубаво е да направите една личностна ревизия. А, Време за преразглеждане на това, което наистина оценявате в живота си. Възможно да се окаже, че сте изградили свои стойности, които вече не отразяват вашата същност или вашите вътрешни желания. Всичко, което е свързано и с финансите, ревизията на разходите и на приходите. А, Тук може да разгледате и да преразгледате начина, по който управлявате парите си. Може да включва връщане към стари финансови навици или пък избори, които не са се оказали най-добрите. Възможно е, примерно, и да започнете да правите промени в своя бюджет, да се опитате да пестите повече или пък да преразгледате своите инвестиции. Сега тук период е малко такъв на забавяне на финансовия напредък. Понякога тази ретроградност може да забави финансовия сектор, може да се появят и неочаквани разходи или пък временно да изпитвате някакви трудности при достигането на своите материални цели през периода. Пряко също ще бъде засегнат и самочувствието и самооценката, така че тук може да се изкарат на повърхността въпроси, свързани с самочувствието. А, може да се запитате дали се чувствате достойни за всичко, което притежавате, или имате ли вътрешната стойност извън тези материални постижения. Хубаво време е да работите върху своята самооценка.
Тук може да бъдете подтикнати да работите върху изграждането на здравословно самочувствие, по-добро разбиране на собствената стойност и това може да включва както вътрешни размисли и външни действия, които да укрепят вашата увереност, въпреки че бъдете изключително внимателни с външните действия, защото все пак имаме по-напрегнат аспект с Марс. Така, по отношение на кърмичния товар, урока е в това как да изградите стойността си отвътре навън. А, Тук трябва да си напомните, че истинската стойност идва отвътре. През този период и може да се чувствате и примерно потикнати да се освободите от някакви външни привързаности или пък да изградите по-така силна вътрешна устойчивост и стойност. Преразглеждането на финансовото положение. Разгледайте вашето отношение към парите и това как ги използвате. И всъщност може да осъзнаете през периода, че парите не са всичко и да се научите да се освободите от тези материалистични нагласи, които имате. Общо взето е това като енергия за всички зодиакални знаци. Благодаря ви много, че останахте с мен до края. А за връзка с мен долу в описанието под видеото. Харесайте видеото, абонирайте се и ще се видим съвсем скоро.